Планираната за 4 септември конференция в Москва за Афганистан се отлага за неопределено време. Това стана ясно след разговор между афганистанския президент Ашраф Гани и руския министр на външните работи Сергей Лавров. И двете страни обаче ще работят за организирането на конференцията в бъдеще, която цели мир в Афганистан. Руският външен министр заяви, че ще уважи желанието на афганистанското правителство за повече време, докато не се стигне до обединение на позиция от страна на Афганистан – Миналата седмица властите в страната заявиха, че няма да посетят конференцията, защото на нея няма да имат възможност да осъществят преки разговори с талибаните. Говорителят на бунтовническата организация за Бихола Муджахид каза, че представители на талибаните ще участват в конференцията, но не искат да имат лични срещи с официални лица от афганистанското правителство, което те смятат за марионетно. На преговорите насрочени за септември бяха поканени общо 12 страни. Съединените щати, които са съюзници на Афганистан, отказаха да присъстват на конференцията. В момента талибаните контролират около половината от Афганистан. Това е най-голямото завоевание на терористичната организация от 2001 година на сам. По-рано този месец президентът на Афганистан Ашраф Гани предложи на талибаните тримесечно примирие, при условие, че и те спрат боевете. Съединените щати и НАТО приветстваха предложението на Гани, с което се цели прекратяване на близо 17-годишната война срещу талибаните, оглавявана от Съединените щати и техни съюзници. Русия заяви, че е готова да съдейства за осъществяване на преговори между двете страни. През април 2017 година Москва беше домакин на международна конференция в Афганистан с участието на представители от Индия, Китай, Пакистан и други страни. Русия също призова талибаните да прекратят огъня и да започнат преговори.